На 6 октомври на Черноморието ще е предимно слънчево. Ще духа до умерен югозападен вятър. Минималната температура на въздуха във Варна ще е около 15 градуса, максималната ще достигне летните стойности 25 градуса. Минималните температури за Добрич, Бургас, Шумен и Русе ще са от 10 градуса в Шумен до 15 в Бургас, за Русе и Добрич 12 градуса. Максималните температури ще достигнат 26 градуса в Бургас, Добрич и Русе, за Шумен с градус по-малко 25. Температурата на морската вода е около 19 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В събота във Варна максималната температура ще достигне едва 18 градуса, като ще бъде облачно с превалявания от дъжд. В неделя ще е още по-хладно, като максималната температура няма да е по-висока от 15 градуса. Ще има променлива облачност и възможни слаби превалявания от дъжд. В понеделник ще има променлива облачност, а максималната температура ще се повиши и ще достигне 19 градуса.